един също. Ех, майко. О, свърз бъд. Ти с тия столчета тука. Вземи и гранати от тук имаш в масичката. Ех, майко. Това трябва да правим тук сега. Караме камионите. Къде ми е камиона? Искам да го карам. Фърз бъд, не се бутай, баци, че съм много голям. Значи вие туристите май ще трябва... О, има верно камион! Вие ще трябва да такова да се... Не, ще има камион, мога го карам. Идват, Кико, бягай. Къде е пътя, бе? Но не ми дава да се качим в камиона, бе. Ама там ние не трябва да се качим, ние трябва да го пазим. Нищо, аз ще се возвам. Аз ще се возвам в него. Къде сте вие, момчета? По мапа съм. Аз пристигам с камиона. 2016. Чай се да весна, че и други двама да се ударят. Почваме ли? Да. Сега да видим какво ще става. 20 секунди. Аре бе, дай ми да карам камиона, играя. Може ли да игра с вас, къде са ми гащите? Ами май само по 5 човека ли, по колко си играем? А, виж тук мога да носим мерке да ги баркадираме. Мога да баркадираме, чакай, цъкаш едната и ги баркадираме от всекъде. Къде са? Почвам ги. Няма минаване. Айде, трябва. Аз този нож само не ми е ясно за какво го държа. Нямате ли някакво лъжа? Аз правя стена. Аз имам нож. Нож бе, нож. Идват, бягайте, бягайте. Къде пристигаме тук сега? Какво е това сълце? Вие ли сте тука? При нас. Ооо, тук всичко е разбивинило ли бе? Ей, какви си тия? Това ме взе със все стената. Къде съм аз бе? Те трябва да ни открадат на танкера, падете танкера. Аз паднах в някаква дупка. О, и някой ми мята някакви гранати. Може да слезнем от дупката ли? Аре! Запалване на гащи. Абе, някой би битка с клакса на ръжи. То ние дори не мога и да излезнем от това. Какво е това, момче? Дай газ на джета. Е, ма големи коли се видят. Добре, бе. А защо не мога да излезна от това? Не, защото не трябва падате вътре, да ям. Yes. То си излиза с Space принципно тези коли. Аз с Space ли си излиза? Мисля, че е с Space. Че са ще пробвам също си. От деве си с Space? Да, верно е с Space. Еми, много са. Уинстон е така ма пуснат, че има остави на 5 кръв. Аз директно заминах първи. Айде, взимайте стени да стриме. Бързо, е там отзад видях, че има само още. Само стени няма да строите, момчета, защото идваме. 20 секунди са и малко. Идваме вече, как спътуваме. Давай варилите тука с огън. Е, правиме втора стана. Тука кой е с караваната, бе? Каравана, бе? Някой пристига с караваната, момчето направи. Аз го изпреварвам. О, ще се врежа първи. Ще поема вълната. Пръв. Къде е носиш тази? Сгощам с нея. О, някой излиза. Къде, тут, къде отиваш, бе? Е, мое... Holy shit. Палим! А добре бе, First Bot, откъде има такова? Точно, дайте да ни избавяте камиона и да ни избягате с камиона, ма не може. First Bot, откъде има оръжие? Не знам. First, откъде имаш оръжие? Push on trooper, move it, move it! То това е лесно като цяло, май. Ма трябва да сме 5 в 5, да може да имате повече коли и по-лесно да влизате. Гледай сега какво ги прави, Уинстрол се е хайпно. Гледай сега, бро. Той на... Слиш, ето, Protect the Base and Don't Let Your Skill. Двамата се качват на моята кола. Ех, майко! Сега ще стане скандал тук. Абе, ние мога да фърляме буртата и ми взима 50 кръв, рип. Е, на мен ми взе 50. Тръгваме, момчета. Окей, и просто като ти стреляте буре това, не ги гърмите. Стави ме още едно буре, взимай. Резко. Аз трябва някак се да карам. Какво сега ще ме взривите ли, момче? Винаги. Бомба. Направо паля. Оле! Стикито ме разцепи. Каква глава?
Видам ги там на вечерата. Само 6 човека сме бац. Тук са 5-5. О, той има едни мултигеймс, дето са всеки игри, бате. Това е най-забавното нещо, което съм играл някакво мултигеймс. Това се игра с повече хора, само тъй тук къде стрела. Ей, вие лава пета ли има? Гледай го! Саме пет от къде стрела. Любомир, Алексия, бац, аз не съм много фен на ранг ти, затова това ми е доста по-приятно. Ако искате някоя друга тя, тая... Смисъл, аз не виждам... Аз само, да, смисъл. Давай, ако искаш някаква друга. Нещо не мога на целим хубава мисля. Ако имаш някакви мултигеймс, ги пусни тях, те са доста забавни. Мултигашто. Ако не, аз май, ако не аз май имам, мога аз да ходя. Ей, сега пускам та последната, която имам, от новите, които съм свалил, след това ще пусна някои от старите, които са интересни. Ате, ате. Направо нас с зомбицата, с телепорта, искате ли? Тя беше... О, най е брутално. С влакчето. Не, и с коня, бе, кон, бе, кон. Дай, това с банката беше. С коня, с банката, вие много тежко сте се забъркали. С банката ли беше това с коня? Не, не, първото, дето беше по-мистичното, беше с коня. Дето бихме един дракон накрая. Возехме се в една каруца, един караше коня, дори убиваше дракона. О, тук избираме колко HP да имаме. Или на каква трудност. О, това е добре, значи имаме... по-зарибяваме. Да, обаче нямаме много пари, като гледам. Така ли стана? А, криза. О, мене нещо ме дисконектна. Да, и мен нещо. Нещо ме бъгна дисконектна се. Да, си ми плеер лев да ги... Че да ви? Пусна на ново. Чакай, чакай. Я да разгледам аз какви мапа имам, имам нещо интересно. Също ще пробвам да влезна пак. О, аз имам един супер як мултигейм мап, може него после ако иска да хусна. Че е само да видим това? Или вие не мога да влезнете? Единици или двойки? Давайте двойки. Мене ме изкара съвсем, даже не ми дава да, цяло двойки геймисти. Какви сте с тия шлифери, бе? Стиките на оглави, бе. Ах! Какво то гангстера? Уха, Макдоналдс, гледай, какво ста? Оле, оле. Не, като да няма реклама тук. Кенеф? Оооо! Пръсването на Кенефа. А, имаме мазенци. This door ни таки. Къде е ключа, бе? В тортата. О, тортичка. В тортата. Тук някой скача. Трябва пусна май на ново, защото повечето ги е изкарало. Да, ме не даже ми дадете цикли джунги. Айде сега пускам много. Рибидиум, кое ме кефи повече, баскетбол, футбол или волейбол? Ми Майнкрафт. За гледане ли, за играли? Кога са излезнали? То ме дропна нещо. Да, защото сигурно съм леп. Съвлизам пак. А ти като лефтнеш целия сервер пада. Да, иначе не знам, за игра може би волейбол или баскетбол. За гледане може би футбол. Ама като цяло нито гледам нито много игра. Тук може би последния месец играх два пъти баскетбол и това беше, не бях играл от месеци. О, тук се събираме още хора, ли? Да, винаги. Анархиста и той. Супер. Влизайте, влизайте, двойки. Добре. Welcome. This is Pagan Rescue. Какво е това? Купи си пищаци. Не бе, защо пуснах тебе? Ресни, ресни. Остана. Ресни играта. Ей, тук е някакви скинове за цетъката ли даже има? Много напредно. Не знам, но още много голяма лудница. И не ми работи таба, екстра. Чакайте се, пак ще трябва да ресни, защото го още двама ги няма. Ще ми кажете ли то какъв е? Той е основателя на мапа, предполагам. Да. Ако сте коне, пак... Бе то! Почнат купона ли, момче? Какво става? Какво е това, бе?
Olite mandelkub. Уинс Троуд танцува ли даже? Как бе? Уинс Троуд е на партия. Защо има стрелкичка до огъня? Ама защо пак пуснахте един го няма май? Или сме си? Всички сме 6 човека. А, май. Не, фърста го е дропнал. Много съм дебел, не мога да следна по тази. А, аз умрях. Как имаме 500 кръв, как умря? От много съм дебел, не мога да слезна по стълбата. Там не трябва да минам. Само там няма да минам. Леле, момчета, станах на 200 кръв. Тук някой умря. Анархист. Успях да слезна по стълбата, къде сте? Отвори ми гащите. Къде взехте оръжие, бе? Тук е рапъра. Ето къде. Тук коце надолу. Но в мазето, нали? При туршията, бе. Тортичка. Още ни има тук отясно. Аз му се качих на главата, няма грижи. Тук вътре, да. О, има кенеф. Оставете ме на спокойствие. Ти умря ли, бе? Доста в началото. Ясно. Някъде трябва да намерите ключ за една другата врата. Не. Внимателно, да. Отвори. Дърви през вратата. Вие направихте тази врата на гащи, бе? О, е това подземия, бе. Някакви стени тук се отварят. Какво са та? Идва сенсориньо, да. Та някой разкочи да го смаже към това. Чакайте. А, така. Ей, сега се настаняваме като жаби. Цък. Бутончето, давайте. А, така. Не бе, кой го стрелва? О! Някакво заклещване. Много сме дебели. Много, да. Минали сме лимите. Дава грешка такива. Някой да фане стълбите. Охо. Остава тука, бе. Аз нямам патрони, момчета. Внимавай, чаши. Тук има някакви лази. Е, тук пак има телепорт, значи това от яките мапове. Внимавайки много. С лазера, коце, клякай. Да, просто иска да взема оръжието като жаба. Май ви разпълна са, като минах през телепорт. А, какви сте телепорти, бе? Давай, коце. Идвам. И тук сме в The Forest. Бая разве в The Forest. Е, са. Вие постали ли сте още респаун поинтове или? Насилене по точка 2016. На колко кръв сте, бе? 139. Аз съм 181. Ооо, къде се запънахме? Айде, отиваме на купон. На дискотека, момчета, айде. Не, на купон. Money Bank. Пише горе. Не, това е дискотеката, е. Заема, тук е кенеф. Има някакъв кенефа, бе. О, Ивана има. Я виж какво има в кенефа. Гледката от кенефа е скандална. Е такъв прозорец да имаш. Да, пожелавам на всеки да е такъв прозорец да има в кенефа. Е, това не е ли? Клича нещо като от GTA. Дай имам Петров, как е машинка? Като GTA и Сан Андреас. Тук какво става, брат? Дай един хот дог да хапна. Ей, никой да не наранява котки само. Защото Адриана ще ви накаже. Стики, ети го новия компютър. Се забърквам в гейминга, вие продължавайте напред. Кико намери компютър с тези екрана. Е, тука. Ще пускаме ли стрим ли, момчета? Пускаме. Чакайте, сега ще го си тъпнем, няма проблеми. Нямаме ключ ли за тука? Не. Пише ли нещо, че иска ключ? Няма, после не дава се... Не дава се отвори вратата, тук ще има някакво... Ще има някакъв бекон на леглото, бе. Уинстон си е забрал. Това верно, че любовта на мъжа минава през корема. Опа, ето, готово. Е, тук някакси му трябва май да загасим огъня, защото има стълба. Трябва да използвате парите, трябва да ги използвате. Някой е взел пари. Аз?
Аз имам... Който има парите, трябва да ги фърли в огъня, за да го гаси. Как, как се фърли? Никаква идея. Те, защото гледам, че има някаква стълба. Е, пробвай. Не, дай наляво. А, не, тук има такова, бе. Какви сте гранати, бе? Чакай, чакай, чакай. Малко. Коце? Да. Хвърли един смок вътре, хвърли един смок, имаш. Хвали смок? Взима кръв, не дейте. Е, не става, не става, не става, не става. И айдете наляво, там имаше. Я може би срапър е нещо, да го искаме. А какъв е тоя? Е, то ход дожи. А то кой бе? Това е Иван Циганина. Тук е Макдоналдс. Тук е Мони. Идете там наляво към дългото. Де на там се наляво. Не, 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 не. Къде е наляво? Давай сега натам. Тук е наляво. Има един гараж, ама има заключена врата просто. Давай там надолу. Тук нали е затворена вратата? Виж как се чува, че не може да се отвори вратата. Я дедам да помниш. Че искам да говоря с храста, ама. На мен ми изписи, че някакъв... Тук щупих някакъв... А добре, а тук... А от тук може да излезне на басенче? Нещо не може да излезне. А! Може би отвънка, може би отвънка да... Да, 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 дай да заобиколим. На мен ми изписа в чата, ама той има някакви решетки. Да бе, да, да, аз това го видях в чата, но не знам. Шефа взе парите, каза чакай малко. Е, това ми е колото. Гараже няма нищо, а може да се отвори, може би трансформатора. Некви катинари. Ей, вижте тука. Тук има някакви стълби отвънка, бе, момчета. Само, че трябва отвътре да влезнем някъде. Ти кой яди наляво, че гаража нищо. Ей, там... Аз отгадам, няма нищо. Ей, там има от външната страна стълби. Де знам някакъв ключ да има нещо, да видим там няма луна врата, къде се отива. Трябва според мен по някакъв начин да излезнем от тук, през тия прозорци или през какво. О, ето е. А, не. Не, не мога да излезна, много съм дебел. Аз ям до рапа. Трябваше да обядвам, ако. А, ето, ако не бях обядвал, шах да излезна. Някой излезна, ли? Аз храста. Храста, мога ли да ни помогне? Може, да. Краста е най-добрия приятел. Я виж, ми стреля, виж тук нещо. Абе, защо... Да, коце, иди при рапърите, ни е върху. Да му дам пари на рапъра да изпее новия хит ли? Ето е! Е, много съм умен е! И сега какво стана? Я идете сега на вратата. Сега отиваме на вратата, ме. Да, да, тя даже не е светна. Кой се разстреля, ме? Да, тук вътре ще стане. Оуе! О, има някакъв, се качва нагоре. Трябваше още по-рано да се сетиме да платиме на рапъра. Аз не знаех, че рапъра взима пари. Тук може да слезем долу към... Това е мастерето, някъде ли умрях? Оо, и аз съм много малко тър. Тък ма, че ми пише в скайп, изи. Тук какви сте работи? Какво е това? Какъв това проектор? Давайте навънка нещо трябва да се правим. Какви сте стълбички тук? Скандал. От тук само да отидем на... Да топна ли гащите? Тук мога да отидем... Що не мога да излезна, бе? Че ти много дебел. Дъквай, дъквай. Фекни. А така. Дайте сега там нещо към отзад. Тук имаше едни стълби, момчета, аз ги видях. Еге. И аз чупи джам. Много набито око. Браво. Само че ли? Браво. Да, ма не мога да влезнем тук. Пак сме много дебели. Много дебели. Аз ви казах, че не трябва да обгадваме. Нещо на другата страна, е там наляво. Е, добре бе, какъв е смисъл от тази стълба тогава? Чай, че ще се пребие като жава. А тука? Това какво е? Добре бе, какво е това тук? Нямам представа. Има нещо. А вие разгледахте ли горния етаж, в смисъл вътре? Не, май не знам. Разгледате вътрешния горния етаж, там е някаква вратичка. А да не бива в басейна да има нещо? О!
Били нечер. Момчета, влизайте в басейна. Трябва да намерите някакъв Били. В шахтата в басейна. Кочко някъде го телепортира. Лежте в басейна. Шахтата с басейна. Ех, майко, говите. Да. О, бомбаха вече. Една там у инстроля, отзад. Или пробя флеш тук през вратата. Да, и тук в канала влизаш. Още един рапор. Сега сме още в началото. Обаче сме отвънка. Мислиш ли? Да, верно. Това е така. Така. Вижте, първо начало бяхме вътре при това. И това е трупа на кочета, да? Да, се там. И вие ли гледате Уинстро? Да. Чакай, тук нагоре по кутиите, прое. По кутиите нагоре. Да. Опа, спамът. 100%. Не. Върни. Сега заобиколи го. Трябва да минеш от другата страна. Е, виж. Така. Когато в Skype Швепса и Нумката разсъждават за CS1-6. Ооо. Уинстро рейджва. Влизай в комина, дядо Коледа. Взехме заложник, сега трябва бегаме с него. Ей, дебел. Тижат му бицарите. А тук някой носи някакви доктори ли? Не, това е заложник. Там свети вратата, трябва да влезнете вътре, може. Вижте, че свети някаква врата, намерете. Отпред някъде. Да, вътре влиза сега. Silver Fan G, не знам, трябва стики то хоства. Някакъв телефон звъни. Някой ми звъни. Ще пламе ли пак или? Айде, да, навид съм. Анархиста не бъд. Един път умираме и край. Крайно. Някой няма ли да дигне телефона? Да, вдигне то телефон ми. Май трябва да изчакаме сега една минута, за да почнем отново. Защото не мога ресна от конзолата. Така ли? И сега слушаме една минута звънене на телефон. Това е бък. Мисля, че най-добре ще е... Скандал. Да дисконектнеш, да спреш сервера и на ново лобби да направиш. Или направо да пусне някоя друга по-интересна си, която... Айде пусне някоя друга. Поеда, да. Мога аз да пуснем една карта, намеричам. Защото аз още малко ще читкам и ще спирам сигурно. Ми, ако искате една с зомбицата. Дето е в това. Абе, пускай нещо там. Кой го няма? Аз, мене ми няма. Да, тепто няма. Само момент. Коя да пусна? Коя ти е кеф? Мен най-много ми хареса... Коя беше? Хаунтата беше у нас с дракона. Аз не мога се с тя точно как и как беше. Имаше някакви пъзели, някакви Джон Сноуве, всички неща имаше. Беше студено по едно време, плувахме. Прахме кон. Добре, идвам. Чакайте, че ми пишеш тук една позната. Нещо важно. Така. Сега ще виж какво се. Скандал, че ли? Уф, много. Добре. Много як. Зацепва. Кикончо, ти ли си това? Аз, да. Чакай, защото ще ти спусна в... в вълната. Тук влизате двойки. Сега ще яздим кон, после ще видите кон. Майко! Не само караме. После и на влакче ще возим. Първо е влакчето, после е коня. Да, първо е влакчето. БДЖ, само мит ми липсва. Ето Мезиозор казва как се играят такива карти. Много е забавно. Да пускаме ли на руски говора? Не, моля те! Рибидиум, утре баци най-вероятно ще ти отговоря. Не, за всякакви конфигурации пишете във Фейсбук. Май не трябваше да пърлям тази града, защото пред всяка да ще отпусна. Няма нищо, се сега като влезнаш чрез. Влезнах аз. Двойка ли? Ей, мене таба не ми работи. Ей, следвам аз. Това е тази шерния. 6 или 7 трябва сме. Никаква идея. Еде май трябва да сме.
Мишката го няма и един приятел и още някой го няма. Аз що съм умрял? Не, сега ще рестартирам. Аз ще трябва да рестиш. А сега не цъкайте горе да не вземе да пуснем. Кот си купува оръжие. Айде така, на руски. Няма грижи. Някой може ли да ми купи? Не мога. Аз не мога да дропам. Ти купих някакво супер тъпо оръжие. Не съм аз този, който пуска на руски, само да ви кажа. Само не дайте на руски, да, защото ще е скандалче. Или даже може без спич, така. Не, той е як малко с спич, там нека печага ти говори, ти обяснява какво да правиш, но не още го слушаш. Добре. И звучите са много скандални. Аз само ще сменя резолюцията, че ми... Ей, тук мога да сменяйте мап. И за тези от вас, които гледат това после в YouTube. Всички ли са в сервера, че не ми работи това? Не, 4 човека. Не, още двама трафна, анархиста и един приятел. И аз. Ама им зареждало. Добре, да, и Уинстро. Се. Чакаме да влезем. Резко. Стукито... Може да питаш ме Зелзор, ще ти обясни в чата какви са картите, какво става. А сега какво чакаме, момчета? Да влезнат другите анархиста и още вече. Добре. Ясно. Добре. Е, кой флашва така, гад? Кико! Поне не съм фалил граната да прецакам всички опции. Аре бе, какво направих ти? Ама дайте на 500 кръв, ако искате, не на 100. Идам. Давай да сме батки. На силвър 3 сме в момента. А, ето ги дойдох. Не, това е силвър 3. Чакайте, че нещо ми се пугам. Ай, всички срате, купувайте оръжие да стартваме. Чакайте малко. Иски, музика, всичко е на 6, окей. Сега ако разбера как се стартва, ще е най-добре. Им, не знам. Нещо хоста не трябва ли да направи? Не, цапне. Where the fuck I am? Where the fuck I am? Да, защото съм 6, аз съм... Да, аз съм заключен. Защо затварят тия врати? Четирима са вътре, дори ти трябва да дойдат и да ни отключат. И после продължаваме напред. It seems like here is a missing thing. I need to find it. And put it сега here. Излизате вънка. I need to find it and put it here. И търсите по светлото един череп на земята. В смисъл той като глава на череп го взимате. Да, ама как да излезнем от него? Еми, вървиш пред... Заставаш пред една врата и вървиш напред и назад и тя накрая се отваря да излизат и минаваш. Yes. И трябва да ни намерите, защото двама сме заключени в клетки. Да. В клетки? Да. Ето, като мърдете си някой си страната катинарицкате. Давай. Мерси. И мен няколко му отключиш, е супер. А, не, няма. Закусни. Отваряме. А тия работи? Данке. Жука се! Виж тия звуци, бе. А от решетката ли е звука, бе? Не. Никога. Че това е скандално, бе. Ето сега намерим черв... Внимайте, защото по някакъв път от земята излизате ни въртележки. Да. Тя си въртележки взимат теми, че трябва да се мръдите назад, ако излезнат. Ето аз намерих черепа, идвайте вътре сега по средата. Черепа ли бе? Само да ми отворите вратата. Коя врата? Давате се тук, от другата страна отвън. Ето, от другата страна. Добре. Слагай черепа, сега трябва да се катерим, нали? Да, сега ще видим. Къде ще се катерим? Сега ще видите, трябва да вземем един ключ. А само един може да се катери, вместо да става бутаните един да се катери. А! Какви сте стула, бе? Айде, паднах, чао, си седа долу, няма да се опитвам. Отивам си. Само качва това 30 пъти. Не бе, Кико.
Защо се прибивам всеки път тук, но са? Аре, взех ключа. It seems like this key is for a door. Да. Да. Сега идвайте наляво. Коя врата? Сега ще видите. Айде. Внимайте сега, защото излизат от земята едни въртелешки. А, да, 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 сега тук излизат въртелешки, трябва да е. Айде сега, стойте тук. Чакай. Бягайте оттам, бе. Бягай. Стойте сега, сега излиза един дед фър Логан. Ми аз съм се дръпнал даже. Дърпайте. Последния път не излизаш и сега пак не излезна. Няма го. Тук сега излиза въртелешка. Леко. Аз ги помня на излиза вече тези въртелешки. Пада. Мята пада и... Който точно по средата. А другото е... Ето мен ма заключи, умирам! Край! О, сега ще смачка ли? Да. А тия черепи там въгъла зелените? Чао. Ще те помним. Пускаме сълза. Край. Ся. Що нямам броня, бе? Тя трябва да нагласите тия трите знака, да се отключи вратата. О, да, има някакви други значи, може. Тук в ляво има някаква змия. И до там. Те другите, едното е в... А, е Кико, чао. О! Кико падна. Ма къде трябва да се слезне тука, бе? Да слизаме ли? Не, трябва, това ме лава, не. Трябва да оправите комбинациите напред. Това беше капана, който аз се набута. Добре, тук има някаква змия, само една змия виждам аз. Айде, напред сте се. А то просто рандом ли го нацелваш или някаква схема? Не, всеки път е различно. О, сега тук трябваше с телепорта и се въртеш всичко. Какъв телепорт, бе? Ще видите. Та поръжи за една спадка. Какви си ти работи? Електоро! Само да не стрелеш по чека. Остава тук, бе! Та трябва е там отляво или там, не знам с къде си. Пада има един телепорт, на който да скочи на него. Там ли трябва те? Да. Давай, бърна. Оооо, само не скочих. Ей, Уинстон, мина. Ти си ми нежата. Са не си живи всичките. Сега трябва да ни отключиш тука. Първо има някакви зомби, ти трябва да не включиш. Това е на 20 кръв, яко. Още един. Кръв сега. Сега сме... Какво го стреля отдалече? Ние го мамиме, той гледа към нас. Давай. Окей, лаве. А, не, няма, чао. Чао. Сега не стане задръстване пак. Мой. Тук пак има някакви знаци. О, внимавай! Може би трябваше едновременно ръчките. Ето. А, има изроди. О, врътка! Най. Тук какви сте я делали, бе? Аз път делвин. Само делвин са това пичай. Мале, на едно съм. Имаше някакви неща. А, тук трябваше да бутаме стената, нали? Стената ли ще бутаме? Ела да ви покажа как бутам стената. Да, трябваше да бутаме стената. Е, тук има кръв някой, ако иска. Бутам стената, заед съм. А, сега сме на влакчето. О, аз карам влакчето. А, не, тро. Шофьора на влака, да? Първия кара влак. И ние сме много хора и за един ми. И за мен няма място. Не мога ли да се кача? Ето, качи си ти. Като аз ще напиша кивко. Давайте. Да се срещате после като се заживим, айде. То е скандално. Идвах се за отбора, брат. Е, влак Кикончо. Кикончо се жертва, за да може да пропътувам аз на влак. Клякате тука. Добре, не клякате. По-нататък си кляка, ще побърка. Сега тук е един от вагоните се блъскаше някъде. Оу, шит! Къде има изру? А, верно? Ти ли се блъсна? Е, това ми беше, това не миналата въртка на мен. Какъв толкова каманяга, бе? Той нищо не прави. Е, сега скок? Е, много! Пристигнахме ли? Със Спейси слизам. Идеалисимо.
Ай, много си яки тия мапове. О, той е скандален. О, какво е зацикнал тук? Май, не мога го убити. Май, не може да. Тук ще е толкова тъмно. А, добре. О, тук има телепорт, май сега ли какво беше? И сам има някакъв череп. Сега ни съживявате, ето. Тук да, горе сме. Да, разключете ни. Please. Аре, де. Някой да го си. Човече, че не мога да се качи, бе. Ключи ли, бе? Сега сме ето, към вратичката. Ха-ха. Това е извънземно. Това е асансьора, баци. Не, не, не. А, тук се отваряше малко, само и трябваше някой да подпира тук с бицагите. Извънред. Аре, уинстролете си. Извънземни. И тук беше стана студено и нямам палто и ще настина. А, да. Е, върни се къв тоа. Иван. My friend get in trouble on the other side of the bridge. Така ли, Иван? Отиваме да му помогнем. Oh, fuck. They are coming. Oh, fuck. Внимайте, внимайте, не, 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 тук сега ще изчупи това. Ти шо съм убил? Някой бабна. Трябва по моста да скачаме? Така е, като не ме слушате, аз ви кажа, че ще падне моста, но кой да ме чуе. Е, добре, какво да не минавам ли? Давай, давай, най-вече минавай, ние вече, които се чупат. Вече се чупих. И... Ооо! Не, слага. Кръчите е за мене. Не, да, сега ще ми се живи. Файна там. Марто лека баци. А тук се скачаше, нали? Където лагваше сървъра миналия път, че от някакъв... Гърдния Шадо, как е машинка? Не, защо се бъгна? Тук се пускаше газ, внимай! Газ? Аз се бъгнах! Що, пищичката по нове, мене ми пуснаха газ последния път. До... Ти шо си тук горе? Аз се бъгнах! Кво не мога да мръднеш от тук? Пусти си едно клипа, пусти си едно клипа. Мама! Пусти си едно клипа и мръдни. Как? Но клип в золата. И, не, и миналия път тук бяхме само аз ти живи. Тук е много замръзнало, момчета. Как оцеляваме? Да, да, да. Хаусър, те привет, машинка. Добре, благодаря, много добре. Ти как си? Кико, тук двамата ли трябваше да дърпаме някаква ръчка? Да, там горе като качкачваме. Поздрави, Guardian Killer, баци. Поздрави, поздрави, машинки. Къде ще? Забавно е много, нали? Супер, много се радвам. И на мен не е много приятно, въпреки че скоро ще приключвам. Да, тук трябваше да качим и двамата горе и дърпахме ръчки едновременно. И миналия път го правихме само с ти. Аааа, как се дропнах. Аз ще умръх, ако падна пак. Оооо. Тук падаше статуята. И съм го щупил аз отново, ви казвам. Всичко наред ли с тази статуя? Аз имам 30 живота, така че ако падна и съм готов. Аз имам 60, не е по-бе. Аре, аз съм горе. Резко. Аз падам. Чао. Хай да ги цъкнеш ето просто два пъти. Ето така става. То вече не ти дава да ги цъкш. Ай, долу се отвори. Сега ще умреш от твоя демич. Не. Не. Сега да видим къде ще напусне. Не знам. Да не казвам къде. Да не казвам къде. Ооо.